Привет на всички! След дълги колебания и стотици изгледани идиоти, които се появяват във всякакъв вид платформи, стриминги и тем подобни, реших, че мога и аз да се излагам като тях. В смисъл, не съм по-малък идиот, даже може би съм по-голям, така че е време и други да разберат за моето съществувание. Тъй като хобито ми е пури, смятам да направя едно кратко ревю на една от любимите си пури, които пушат доста често напоследък. Това е... Къде е камерата? Ето е камерата. Чай това докато свикна, защото не съм голям специалист още в този вид занимания. Това е Аганор Салив, по-скоро Rare Leaf Corojo Robusto. Размера му е 5,5 по 52 и е изцяло никарагуанска. Сега, принципно, няма да говоря за крем карамел, капучино, шоколад, пържен черен дроб и всякакви такива други идиоти, защото аз лично не ги намирам. Тези, които ги намират, в моите очи изглеждат леко странни, да кажем. Така че няма да се правя, че я пуша за пръв път, защото имам поне няколко кутии изпушени от нея, но ще си кажа впечатленията накратко. Не мисля да съм прекалено многословен, защото пък дългите клипове в YouTube, дори да са ми интересни, в един момент почват да ме изнервят. Знам, че хората обичат да чуват гласа си, а една от причините да го правя и аз е точно това, и аз обичам да чувам гласа си. Сега режа го с келевата резачка, вие няма как да видите, защото камерата не го показва. Това е защото другите ми резачки са някъде другаде. Но ще ви покажа с каква запалка ще го запаля. Запалката на запалките. Надявам се това видео жена ми да не го гледа поради две причини. Първата, защото ще ми се кара, че пуша в офиса. А втората, защото ще има яко да ми се подиграва на тема... Хайде, няма да споделя. Първо дръпване. Пурата е изключително балансирана. Много приятна. В началото даже не е лютива. По-нататък, като всяка никарагуанска, става леко, айде ще кажа, пиперлива, но ще го използвам като израз. Постарах се, прочетох набързичко относно това с какви тютюни е правена. Всичките са никарагуански. Обвиващия лист е Corojo, Cuban Seed от
региона Халапа, или Жалапа, или Халапа според мен е правилно да се чете в Никарагуа. Биндара, даже съм си записал. Така. Даже, ако трябва да сме честни, Никарагуа, говоря за обвиващия лист. Никарагуа Coffee Shade Корохо от Халапа. Значи това му е пълното име. Свържащия лист са два вида Корохо от Естели и от Халапа и чакай сега, Корохо или Криол беше? Криол. Къде е Криохо там? Къде е Корохо, там и Криол. И пълнежа е пак Корохо. Дори да съм сбъркал, мисля, че не е толкова страшно. Край на кращата. Това е информация, която всеки, даже полуидиот, може да си отвори компютъра и да види какво пише. Но комбинацията бленда е наистина такъв, който много ми допада. Като цяло в момента Аганорсата е, може би, топ бранда за мен. Върви добре. Ще пуша сигурно около час и половина, което за сигурност означава, че няма да видите как я пуша до края, защото първо, че няма да го изгледате, второ ще кажете, той е поредният идиот, който обича да слуша гласа си, което няма да е лъжа в края на краищата, но поне ще бъда не толкова досаден идиот. Но пък мога да ви разкажа, така и така, разбрахме какъв съм, мога да ви разкажа една весела история. Сега, колко е истинска, колко не е, това не мога да кажа, защото съм я чул. Става въпрос за едни мои приятели, любители на пури, Ванката и Веско. Веско ще ме извинява, те Калчо и Ванката не спират да го хранят напоследък, така че и аз ще му сипа, така гладен да не остане. Да, Ванката прекалява много с пурите. Ма като кажем прекалява по 4, по 5 пури на ден, въобще е страшна работа. Значи, като комина, една от една, все едно пуши там тия тънките цигари. И жена му много притеснена, споделя с неговия близък приятел Весича. Весич, проблем. Не мога го накарам. Заплашвам го, крия му парите. Се намира, бе, хумидора е пълен. Се е пълен и се ги дърпа една от една. Кажи какво да правя. Почеса главата, Весич каза, слушай, имам една идея. Значи, до вечера като си легне, взимаш пуричките, дето ги е приготвил за утре и ми ги даваш. Аз знам какво да правя. Ще ги откажа. Речено сторено. Лега си Ванката, отива Нелката, бърка в помидорчето, вади поредните 5 пури, които Ванката си е подготвил за другия ден и тайничко излиза и ги дава на Веско. Сега, тук е момента да споделя, че особено за тия, които пушат и разбират, любимия размер пури на Ванката започва от 7 по 70, но от тех има по-малко. Направо праска от 8 по 80 и 9 по 90. Значи това филма за него е ежедневка. Така,
взима какъти Нелка 5 топалки от тия и ги дава на Весича. А сутринта, в момента, в който Весич се събуди, веднага след сутрешната ерекция, следващото мероприятие на белия кон, като държа да отбележа за целта на това да се представи по най-добрия начин, нали, Иванката наистина да откаже пурите. Весича предния ден вечерял с боб, с люти чушки и малко леща за разкош. Ей така. Та идеята му била, след като експлодира на белия кон сутринта, без да хигиенизира кафявата точка, да наръга една по една пурите в случая шеф ход, но по принцип за нормалните хора изход, да се ароматизират на... няма да уточняваме какво, и Иванката като ги вземе, като му замирише гадно, да ги фърли и повече да не запали. Свършил тази цялата работа той, значи преслед си 5 броя, 9 по 90, една след друга. То после не му трябва и туалетна хартия, ако трябва сме честни, защото те свършили перфектна работа. Но 5 броя, 9 по 90, едно след друго. Заганал ги едно пликче и ги носи на Нелката. Дай му ги на този идиот да ги изпуши, да видим дали ще ги изпуши и от тук нататък дали ще запали. Служива ги тя в комидорчето, станала Ванката и първата работа. Кафенцето и вади пурата. Замирисава му нещо гадно. Ама си казва, басте момент. Пали и смуча. И първата, и втората, и третата. Никакъв ефект от цялото това мероприятие. Ама никакъв. Оплака се вечерта тайно по телефона жена му на Весича. Не знаят какво да правят. И Весича вика, слушай, ще повторим, няма какво друго да правим. Тръгнали сме по този път, все в един момент ще се откажа. За целта най-лютия боб, леща, всичко, каквото мога да предизвика нови 5 броя, 9 по 90, същото упражнение. По същия начин, на следващата сутрин става Ванката, кафето и веднага първата пура. Бърка. Станало му гадно, ама пали и лапа. Бал съм майката, вика ще ги павка. И така цела седмица. В края на краищата Ванката не отказа пурите, ама Весича да няма не почва без неговите сутрешни 5. Весич няма да се сърдиш. Нарочно го разказах толкова дълго, да размиваме нещата. Продължаваме с пурата. Много е хубава. В смисъл, не е най-хубавата пура, която съм пушил. Категорично. Дълги години пуших предимно кубинско. Пушил съм и всекакви ментета. Пушил съм... какво ли не съм пушил? От няколко години се ориентирах към новия свят и по-специално към Никарагуа и Хондурас, които наистина много ми допадат. Различни са, но много ми допадат. Доминиканските определено не са моите. Поне повечето, които съм пушил. Има някакво надарчене, което лично на мене не ми харесва. За кубинските няма какво да говоря. Кубинското си е кубинско. Това е, приятели, толкова от мене. Съмнявам се, че някой ще го изгледа до край, но ако има и такива идиоти, че знам, че не съм единствен.